Здравейте! Правя едно бързо включване. Искам да ви покажа тези фарове. Човека дойде при нас за подмяна на фолиото на прозорците. И от дума на дума стана въпрос за фаровете и го питахме как да ги правим ли. Той каза, не ги правете, това не може да бъде оправено, аз си купа нови. Казахме, чакай човек, дай да пробваме да видим и после ако не ти хареса, вече ще прецениш дали си купуваш нови или не. И затова направих това видео, да ви покажа как от тези матирали и изгоряли фарове отново ги съживихме и ги върнахме в оригиналния им вид. Процесът е доста забързан. Използвам някъде около 5 вида шкурки. Доста дълго време ги търкахме. Това, което виждате, се случва и от другата страна. Мигача отдолу и него също го пипаме, че е доста пожълтял. Но при него проблема беше отвътре, докато при фаровете проблем е само външен. Слава Богу, нали? Защото ако беше и отвътре, там вече нещата са много сериозни. Фара трябва да се отваря и изобщо цялата процедура е много скъпа. Надявам се, няма да ви отърчи да гледате това как се търка фара. Няма друг вариант. Това е процеса. Без шкурка не става. Както казах, също нещо се случи от другата страна, просто не го снимам. Накрая, след като ги направихме тези фарове, бяха защитени с фолио, но процеса с фолиото не съм го снимал, понеже имахме много работа и не ми се занимаваше много. Но тук с полирането и после с химическата поляризация всичко това е заснето. След това всичко се измива, подсушава и така. Не всеки фар, който е пожълтял, изгорял и така нататък е за смяна. Има си начин, оправя се. Ето тук вече търкането приключи и от двете страни. Сега ще измия предницата, ще я подсуша и я почвам с лампата. Ето е лампата, чаша, лампа, както искате да наричате. Правя чудеса, сами виждате как избистри фара. Но това нещо, без да се търка с шкурка, няма как да стане. Фара стана перфектен. Светлината е малко кофти, не се вижда, но слънце направо разликата е поразителна. Това ще видите от другата страна. И така, надявам се да ви е харесало. Ако имате въпроси и желание да си направите вашите, може да пишете или да се обадите.